В събота сутринта се гледаха 4-те мерки на 4-мата обвиняеми: Васил Иванов, Свилен Дончев, Владимир Георгиев и Тихомир Делев. За 3 от лицата съда постанови най-тежката мярка – задържане под стража. За едно от лицата беше решено той да остане под домашен арест. Трима от извършителите, квалификацията им е опасен рецидив. Единият само не е осъждан. За Свилен Дончев съда прецени, че тежкото му здравословно състояние и тежкото семейно положение не налагат същия да остане в ареста. Разбира се, прокуратурата съвместно с полицията ще проконтролира дали се изпълнява законосъобразно и реално тая мярка домашен арест. На този етап тя няма да затрудни по никакъв начин разследването. Една от най-силните групи, които се занимават с разпространение въобще в Шумен област. Лидер няма, обикновено съучастие, и 4-мата са използвали това депо, 4-мата също са разпространявали, има достатъчно обилен доказателствен материал. Дори... Ти може да използвате думата, която е много нашумела, извинявай, защото картел. Дори те са си направили един картел. Дори на този етап има разпитани десетки свидетели, включително и пред съдия. Много от тях има десетки протоколи за претърсване, изземване и личен обиск на лица, апартаменти и МПС-та, които са одобрени без изключение от съда. И целият този богат доказателствен материал ще бъде ползван в съдебната фаза на процеса. Ясно ли от колко време са действали? От няколко месеца минимум. Има ли данни да са разпространявали наркотици в училища? Широк спектър са им били, ако мога така да се изразя, клиентите. Тепърва ще се изяснява цялата престъпна дейност на групата. Не изключваме и такова разпространение. Какви цени? Да речем, че за един от наркотиците дозата е 20 лева. А ясно ли вече какви наркотици? Това, да, също е интересно. Широк спектър, преимуществено амфетамини и марихуана. Имало ли новия вид чай? Имаме данни в тая насока, работим и по тая. Не изключваме и кръга на обвиняемите лица, както и престъпленията, за които ще бъдат обвинени, да се разшири тепърва. Съдействат ли на разследването? Част от тях да, част се възползват от правото си да не дават. На основата на събраните до сега доказателства, какви присъди евентуално биха получили? Хайде да пристигнат заключенията на експертите за точния вид и обем и грамаж на наркотичните вещества и вече тогава може да говорим за индивидуализация на наказанието. Ама като организирана група? Като съучастие, но при факта, че 3 от тях са извършили престъплението в условията на опасен рецидив, сами разбирате, че присъдите могат да бъдат само ефективни.